Даваме 1000 лева за най-добрият маркетинг експерт. Тази седмица самостоятелно или в отбори маркетинг експерти от цялата страна и начинаещи ще се състезават в рамките на Software Digital Fest. Целта е всеки да покаже своите знания и умения в сферата на маркетинга, като всички ще работят по един много интересен реален бизнес казус. Накрая всичко завършва с защита на различните проекти, представяне на идеите на участниците, а за първо място Захара Консулт осигурява награда от 1000 лева. Много се радвам, че всъщност имаме възможност да подкрепим такава инициатива. Когато аз самата стартирах в бранша, нямаше абсолютно нищо такова, поне аз въобще не знаех за подобни инициативи, в които имам възможност да се включа, пък камо ли да има и награден фонд. Така че много се радвам, че всъщност сега можем да дадем обратно на сектора, да подкрепим и да насърчим всеки, който е стартиращ в бранша с нещо готино, нещо интересно, което дава поле за изява и защо не един уникален, интересен казус, който всеки участник може да добави след това в своето портфолио, когато кандидатства за работа.